Къс няма Раптор. Ще го идем сега. Ще умра. Няма, давай. Уа, резачка! Дай! О, майко! И баси стрелката! Газ! Atтай! Atтай! А? Как се делате това? Чакай, спокойно. Ей, догоре мамицата му! Ама той няма къде, сега ще иска малко да го обърне той. Добре. Ей, бато, не са си тука. Ей, седо тука е! Седо тука мамата му да е. Ей, сега ще напера първия зъб. Тука става вече хард работа. Пак до там, ей! Пак до там! Дай пак! Там пака му? Дай пак! Там, догоре! Там догоре, ама... Оле! Извинявам се! Ей, мъничко остана, ама.
Гледайте сега какво става. Ено камъчи. Гледайте. Айде. Той не се вижда къде ще отиде сега. Бамбълби пристига. Оле! Чакай, дръж го! Браво, е малко остана и той да ръбърка работа. Ей, майка му да е. Нищо добре, пак много добре. Ма с челом го буташ тук. Виж, малко ти остана, гледай, 2 метра. Тъй, дай да го бутнем и там на страни таско да го им дълшим, мами. Аз колко ти е тук да мина по принцип. Ама не, от тук ти е по-добре. Не е по-добре. Много камънак има, тук няма, тук има само корен. Махни му то разговор. Първа май! Първи съм! Скачай! Малек, ти изпушат сега, човек. Видим къде пуснах тия. Трябва да се разкъдима. Мале, той на ногти този раптор. Той на ногти. Другата страна. И що така слизаш? Дръж каската, че се ядосах да ма снимаш. И мине. Чакай! Чакай! Запие. Озлобявам се, човек, не мога. Искам да летя. Геше, поне там ще стои тебе. Коста, аз тието повече от те. Бива майката, човек. Какво ма хвърля там? Какво те хвърля? Тук те главата те хвърля тебе. Тук главата ти те хвърля. Ам губиш баланс? Ама нищо ма удря. Ама не те удря, бе. Ме тира на работата, от сега. Давай! Дай му газ! Дай! Дай му газ! Дай напред тялото! Напред! Браво! Даже задмина и Сашо! И баня, бе! Какво на... Не го дай. Тей! Значи само да ти кажа, че малко я стигна до мене. Ей, майка! Нищо става, тук не мога да разбера. Какво става тук? Става тук. Маля. Там ще се стои. Къде са горе? Там да покаже кой докъде стига, защото... Нямам, тогава ще го смъкнахме тук. Аз бях малко над тебе. Не беше до мене. Малко... Половин метър, ама беше по-надолу. Нали та фанах, аз бях точно на задната гума. Добре. Как? Той сега ще последен. Малкият даже стигнал нагоре. Документирано. Ага, Саше! Да му сетни гайдата. Ехей! Не! Подиви са! Не! Браво!
малко пак ми остана. Айхо! Не те чувам нещо. Майсторски го направи! Ей! Майсторски го направи, така го щипниш! Не те чувам, какво каза? Викам, майсторски го направи! Разбрах така, човек. Така събери, щипна го и го пусна да замине. Браво! Браво! Той пръсва тук да му даваш, а? Направо. Стой! Гаси, слизай, че ще убие баш, ще хакна ударото. Тъй, стой сега, стой. Абе, по-добре слез. Леки чек си, аз тук го удрах. Слез само дръж на спирачката дръж. Ой, другото! Бъркаш роботчиката! Обърка роботчиката! Че... Охо, стой! Хапи! Опа. Чим? Така те искал! Направи бах ти бъра, много иски. Голям си лайк от напад. Право ма нагласи този дивак, че се очуват.